Parla più piano e nessuno sentirà. Добър ден! Добър ден! Как е вашето име да проверя за колко часа? Имате час? Монева. Наташа Монева. Заповядайте, госпожо Монева. Доктор Гунчев ви очаква. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Вашето име? Монева. Наташа Монева. Доктор Гунчев. Кажете с какво мога да ви помогна? Просто дойдох, понеже аз ходя при най-добрите в Турция. Искам просто така профилактично да ми погледнете зъбите. Аз не мисля, че имам някакъв проблем, но просто така, понеже съм много известна певица, така за по-голям рейтинг трябва от време на време да ходя на профилактични прегледи. Просто да ми погледнете устата, както ви казах, аз ходя при най-добрите в Турция. Докторе, боли ли? Защото в Турция изобщо не усещам никаква болка. Толкова са внимателни, всичко е страхотно, изобщо не ме боли. Още ме боли ли? Няма, спокойно. Сигурни ли сте? Да, добре. Така. Казвате, че при най-добрите сте ходили. Виждам. Така. И казахте, че сте певица, така ли? Естествено. Монева. Наташа Монева. Най-добрата на пазара. И се занимавате с ноти, така ли? Учила съм. Солфеж, молфеж, много неща. Мога от до, ре, ми, чак до сол. Всичко мога. Готова сте, госпожо Монева. Ще ви очаквам следващия месец за профилактика. Благодаря. В Турция съм Госпожо Монева, мога ли да чуя гласа ви, щом сте толкова добра? Аз се чудя как до сега не сте чували моя божествен глас. Навсякъде пред вкъщи стоят с плакати и постоянно викат Наташа Монева. Аз не знам тук в България изобщо как не сте чували за мен. Аз съм световно известна звезда. Искате да ви изпея нещо? По принцип хонорара ми е много висок, но за вас ще направя някакъв компромис. Коя песен искате да ви изпея? Която се чувствате най-комфортно. Добре. Аз съм волна пеперуда и летя от цвят на цвят, като малко пъстро чудо в този тип изкучен свят. Parla più piano e nessuno sentirà. Il nostro amore, io viviamo, io e te. Nessuno sa la verità. Nemmeno il cielo che ci guarda da lassù, insieme a te io. Доктор Гунчев, може ли да ми кажете как да стана за полика? Parla più piano e nessuno sentirà. Il nostro amore, io viviamo, io e te.